Здравейте, финални изконати, аз се е опил Валентин, добре след следващия ми клип, този път на играта на Гигантик. Реши да съм на Гигантик вместо на... Как ми беше името? На стратегическата игра, която обещава предния клип. Защото това е, т.е. последният ден от плейтеста на Гигантик. Плюс това, на 8 този месец, играта ще е премине в отворена бета фаза. Става въпрос за версията на Windows 10 и Xbox. Така че тези от вас, които харесват какво виждат на, в този клип, т.е. за играта, става въпрос, аз не мога да играя, де. Мога да, на 8 преспокоен да си стеглят играта от Windows Store, или там, което е там на Windows 10 и от Xbox. И да си играете, да видите за какво става въпрос, дали ще ви хареса или не. Версията, на която аз играя, е за Windows 7. Т.е. за по-ниски системи от Windows 10 и използва Arc платформата, чиято, т.е. тази версия, отворната бета, ще е на по-късен етап. Кога? Не е споменато. Може да е другия месец, може да е след седмица, може и да е другата година. Нямам никакви сведения и данни кога версията, на която аз играя, ще мине в отворна бета. Както и да е. Този път играя с Бекет. Това е... Това тук е... Героя става просто, де той е... Загуби смислата. Става просто за стрелец. За стрелец става. Къш! Фузбър! Добре, някой друг. Люп! Гудбай. Чай, че много боли тука. Протектора, какво ще кажеш, а? Това вече сигурно е хилядния път, в който се пробвам. Да направя клип, в който да не съквам, да не съквам напълно. За щастие тук направих един кил. Все още не съм умрял, не? Но ще умра скоро, не? Но! Protect me, Guardian. Мерси, Guardian. Как така е никой един хил... Ако не бях с базуката... Искам да взема това, което е за близък бой. Колкото... Ще използвам поизна. Трудничко ще стане това с страйкването на сърцето. Виж, никой от нашия отбор не отиде да бие Титана. Както аз го наричам Титана. Пога да изчезам от тук. Виждаме тая там, но... Кого направя си? Ей, ш! Малката!
Да, 100 часа бих, за да му и тая да дойде от трип. Халел. Чай да ми се възвърни малко маната. Добре, това е яко. Вземни и хилърчето тук. Ей. Ще ми трепиш критчера, а? Гадина. Така, 3-1. Стабилен резултат. Тъгли на граната. За по-дълъг. И трябваше да взема за джетпака. Няма смисъл. Така, демидж, спрямо фенски фокус. Крит шанс, да, крит шанс е яко. Тук ще умря от тъпотията си. Умрях от силата с тъпотия. Можеш преспокойно да се избягам от там. Не, отидах. Отидах да се трепя. Добре, имането беше там при мен. Ко стана, умря ли? Да, всички умряхме. Я, взеха ни сърцето. Или? Браво на ти. Добре, че не мога да ми толкова далеч да ми хвърля. Ми ни да си апгрейдним нашия, бе. Айде. Не можем. Нема буликата на кактуса, яко.
Трябва да взема апгрейда за далечно стрелба с гранатомет. С ракетомета, да. Оу. Умрях се много бързо. Дома да му вземем раната. Добре, че тя от тяхната не са много хуе. Добре. Горе-долу колкото мен са силни тяхната. Така, това беше добро. Да не се отдалечаваме един друг. Не мога стигна там. Не си ли искаш да... Продължат. Ще изгледам тука. Шест пет. Лейм. Долу да му вземем поне раната. Аз нямам мости, но ти нашите да я вземат. Да, да атакуват нашите. Аз не мога да стигна. Добре, взеха му сърцето. Найс. Good job. Ой, карамба! Мога ли да го гледна? Не. Той им фидва този
Как му беше името? Таун ли ме? Бухала. Се предаваха, ама имам нещо. Имам такова чувство. Retribution, а? Върших Металър картата. И Емперър картата. И стигнахме 11 ниво. Mind blown. И направих мастър 2 на Бекет. Yes. Моста се сдеб. Мин. Коефициентът на ефективност 3.80. Единственият, който има по-голям коефициент от нашия отбор е... Ейслинг. 7-5 ми е резултата. 7-5-9. Ейслинг има 9-10-5-5. Много по-добре. Guardian Damage. Добре. Fortune Card сме довършихме и двете. То вече не остана, ако да довършвам. Aqua ID баджовите. Добре, така. Трето ниво на Carnage. Добре. Turning Bucket. Окей. Back to main menu. И мисля, че с това ще приключа клипа. Ще видим следващия път. Когато най-вероятно тогава ще е от стратегическата игра. Освен ако не излезе... какво беше? Затворена бета на Master X Master. Тогава трябва да играя ние. Аз ви оставя пи, ще видим следващия епизод. Довиждане. Влязо и започнахте с лазери и глупости. Черния рицар! Добре, мога спирам. Край. Какво прави този черния рицар? Умира. А, добре.